Здравейте, уважаеми зрители, добре дошли в деветият епизод на The Forest с Вокси. В който аз намираме глад. И в който аз обърнах шената. Мали баци, бе. Добре. В къщата не ли да ядем? Имаме баци, има там пекне. Раконта. Добре, какво тук е скандалството? Аз трябваше да имам някаква вафла да бъде скрито. Скрита. Джоба задна. Аз трябваше да напълня рафтовете е бъде. Нямам. Къщата. Не знам. Като картинер да... Бъде, тук няма нищо за ядене. Кога свърши бе, бац? Ли, аз не съм взимал нищо. Че да пия вода по не. Нищо, аз съм взял тук един заек, бац, така че ще дам. Просто сега. Аз ще дойда утре, бац. Поне ще взема камъни. Здравей, камък. Той тук ме чака, бац, още през вратата камък. Тук долу. Добре, аз се прибирал за шена, така. Не, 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 печаля, чакай. Идвам. Баци, гладен ли си още? Баци, нямам котка, баци. А, намерих я. Отдолу под масата, от бюрото. Ай, това е станало, ПТП. И тук зайка направо прави бац. Тук е стълба сега. Красота. Аре бе, зайче. Искал би се готови. Аре, пчела. Е. Много тишко. Добре, добре. Много елегантно. Стават нещата, бац. Какво става, бац? Аз направо като гледам тук какво се случва и чак не вярвам на очите си. Гледам и не вярвам, бац. И това като си мъж, той, че го правим, бац, с голия ръце тук. Събиране на всичко, разбираш. В смисъл? Как така за голия ръце? Ими събиране на ресурси, на така. Правим, ими... Да, да, да. Какво стана с тези камъни? Кирлини ми фраз. Ето го. Така е, бач, аз тук... Еми, много ми е трудно аз. Тук е пълно с храсти, които... Така храсти, аз не знам. Аз проблем с камъни. Все. Надявам се да нямам вижте. Иначе съм готов аз бац като цял. С това, което си направил. Посъл само два камъка остава. Аз идвам. С поне 4 камъка. То сега като има стълби е песен направо. Те ти пели ли вън? Да, гледам там отстрани. Шината е претърпява ПТП. Чакай го петнал този заек, какво го мисля?
Е, пак е някакъв ден от вас, нищо не виждам. Чакай да сменим тук. Добре, добре. Да сменим малко. Бац, толкова безсънни нощи тук на ти. Като се замислиш, кога за последно сме приспали нощта, бац? Това е скандал. Добре, че няма канибали, защото сме ги спрали за сега, но като стои. Да, да, да. Каш, а то иначе няма спрали от това, бе, бац. Вече стоим, бац, 10 епизода. Можеш ли си представиш, бац, това, което ние с Things бяхме направили в ония резон? Сега ние можем да го направим за 20 минути, разбираш ли? Е! Е, аз забравих зайка, бе, бац, чакай малко. Тишко, бе. Айде, бе, печага, бе. Какво толкова му се чудиш на този камък? Това е от тук, бе. Е! Добре. И 48 камника ли? Тежко. Как 48 да баци? Само 48 да си. А къде е стоп? Къде иска 100 пръчки да баци? За къде иска, за къде е това? Някъде в къщата. Нищо скандално сме правили. Това знаеш какво е? Това са всичките там за стрелите и за... Не знам какво. Той Венцо ще ги направи повече, това ма... Не знам. Ей, какъв е този вятър, направо ще ме издуха. При мен е спокойно, баци, няма вятър. Аз тук на кулата отгоре, баци. Добре, ти камъни не са малко намаляха и така една идея, ама... Тук, как са нещата? Падам. Само няма да падам. Чакай. Нищо. Е, паднах. Само няма да падам и паднах. Аре, мале, паци. Не само, че са много камъни тази вечер. Аз си промих мозъка с тях. Аре, бе, печага, защо така тежко сега? Не се дърпай, чакай да мине другата страна. Мога да ти дойде вдъхновението. Не! То сега така няма да стане. Е, как точно тук ще има дупка, бе? Аз се кача тук. Е, тук ще се кача. Само. Какви са те червени птици, бе? Да, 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 има едни птици, деца направо кръв. Е, това не е реално на бас тук. Ще ги падаш от бас. Аз се прибивам тук на половин час, не мога да... Служи една вграда. Аз трябва да направо с едно въже да се вържа, бац. Добре, аре, един камък.
Така иска толкова много 48 камъка, нещо не виждам. Ай, не го печага, бе. Така ли е работа? Така ще баца. Мале, чак, течение стана тук вкъщи, бъде, трябва да... Добре, че всичко е затворено. Много, много добре са го направили звука на вятъра направо. Добре, бе, бедме, защо няма вятър? Место толкова спокойно, слънце пече, ясно време. Не виждам, бъде, при мен направо. Тия дървета тук се струшат. Ама вече няма, де, то е някакъв такъв... Поревист? Моментен да си. Да, поревист, точно. Ебе, та камъка. Баци, пак ми е лошо. Пак събирам камъни, пак се увеличава проект. Кога станаха 88? Ех, бац, паднах. Като имаш предвид, че гледам да слагам повече прозорци тук на тази кула, за да може... да спестявам малко камъни. Ма да, бац, смисъл. Тя е доста добре орен като цяло. Но, в сравнение с старата... Тя е наполовина готова. Да, бе, тя реално погледното е наполовина готова. Само че аз вече не мога да слагам камъни, бац. Защото трябва да стълби. Добре, бац, дай ги... Почвам да стълби. Дай ги направим тия. Камъните ли? И ще направи стълбите. Чу трябва да видя как ще го стане работа. Добре, аз почвам камъните, обаче няма камъни. Ето, 1, 2, 3, казвам го и намирам 5. Паци, аз тук съм гладен, жаден на кръвта ми наполовина. Ние, чага, не бъли то слъган, бе. Бас, трябва един ритуал за камъни да направя тук. Пускам песента, камъните падат и започвам. А тук само фърча напред-назад. Бац, пак нямам... Кво бац нямаш? Нищо нямам, бац. Само. То и аз нямам. Добре, някакъв гущер. Няма ли е така? Абе, тук гущер си дефицит. Аз за цялата игра съм видял два гущера. Бе има още там някаква енергия и да иска? Някакви вафли нямам ли? Значи, ето капаци, мисля да направя един капан. Аз долу имам един капан. За зайци. Обаче... А то капан? Дали има нещо? И ти не си го проверял. Аз не съм го довършил дори. Как така не си го довършил, бац? Еми, аз не го довършил. Ти довърши ли го? Ма аз не го виждам като постройка. В смисъл, изисква да строение. Той къде е точно капан?
Ми, по-на средата на голямата поляна. А, довърши ли е, бац? Обаче познай нищо. Връщам. Да. Ние, бац, малко прикалихме с тия кушчери, така, зайци. Сега няма. Искаш да кажеш, че сме унищожили популацията? Да. На горски заек. Ама то това не е никак добре. Аз ще навестя след малко пак. Там капините, бац, защото... Чакай да дали ма същност, бац. Ти не ставах тия... Кое? Тие капини тук е. Какво е? Те са ли полегнали храсти там, бац? Има два един от друг. Точно до кулата... Таре, ама ядат ли са? Да, как? Не. Не, чакай се ще... Това да ти ги покажа. Не, аз ги видях, баци. Ето ги, баци. Обаче те още не са поникнали. Ей, това е един храст. А, баци, намерих си, бе. Поникнали са някакви нищата. Хапна си. Има ли? Спасяват положението, между другото. Добре. И то прозорец стана много голям, бац. Е, майко. Те бац направо, да. Нищо. Нищо. Да има. Да се знае, че е прозорец. Добре, къде? Тук имаш един камък сякаш. Как се носят камъри точка. Как ще падна така, бе? Не е трудно така. Не! Бац, се прибивам се тук, не мога. Опитвам се да ги набърся нещата и всеки път падам. Живот на ръба. Бац, прави го. Ще сложим такива парапети за безопасност после. През които пак минам и пак се затлещам като цяло, ама нищо. Да има отчет там, договорите, сме направили нещо. Трябва да се освоят заплати. Айде, направи го това. Аз Одия като казах, че трябва работна ръка, бац. Да, всички избягаха, бац. Да, бац, ние не им плащаме. Забавяме им заплати там, това, бац. Ти стъгнал. Скандал. Ни баци, буквално ни трябва двама-трима човека, които да правят. Да ни ли това? Да си тук да мъдрим това да измислям. Баци, пак стана много тъмно. Пускам тук. Блокбъстера. И става ден, паля запалката и направо. Мале бац, кога направил ще един ред на... Аз ти стоби да ги правя. Да, защото вече не стигам, виж падаме. Добре, отивам за още някой друг камък. Да ти освободя там. Ще ни трябва да дънирим нещо другото. Са.
Фортрес, баци. Фортрес. Фауно, да. Още малко стана. Аз тук ти слуби как ги направя сега клип? Или ги направя ли направо? Ай, не знам вече. Не знам. О, майче, къде ходиш? Цяла нощ. Избухото ме за сърния. Готови са стълбите, баци, направи елегантно, ма толкова елегантно е направено, елегантно, но ще направи скандал. Само, че трябва пак, не знам колко дъня е, след 11, после 11 е добре, ще направи един курс, ама. Видя ли, баци? О, да. Много добре. Колко исках? Е, точно 11. Много добре, бе. Как съм ги преценил направо, не знам. Аз вече почвам да умирам от глад, нещо от това. И при мен не е добре положението. Е, сега ще се пусна даже надолу, баци. Отите по прекъпените ще ме, само да ги проверя. Обаче няма нищо. Ще някакви там гушири, това на бачичко. Да, да, да. Пускам се тука надолу. Тя на лов. А, ето е. Капини. А, един. Те е сините, баци, ама те бяха гадни майна, бе. Не, синица, добре, бе, пацака. Обощението. Ти знаеш, че вкъща, че вкъща бях посял едни работи. Сега ще отидат дъвна. Да. Само да следя тук един-два дънера. Не ги оставя пред това. Баци, аз тук в тия храсти няма да видя кюрал заяк. Аз ги виждам между другото, защото бягат им се променят цвета, ба. Не се променят цвета, ами... Виждам ги просто. Другия вариант. Оставям го това, отивам до къщата. Ииии, шената литна ме, ба. Как литна ме, ба? И пак е фърлит нагоре, май. Не си задавам силата, баца. Така. Баца ли си върху себе си? Баца ли си само върху себе си? Така. Е, само Алоэ Вера няма да е поникнал в това, бе, баца. Така. Добре, ще ходя на лов, няма да е пусто. Ма, баца, то я съм на лов, ама... Той няма животни. Как бе, баци, намери веднага гущер. Ех, как бе, баци, гущер? Викаш, как само гущер намерен? Как гущер, баци, аз тук стигнах другия край на острова. Аз тук, баци, има едно място, където винаги има животни по-много. И само намирам някакви растения тук за... Баци, миеща мечка. Готово е. Гъби намерих, баци, ям. Ма гъби аз намерих, те... Баци, още една мишта мечка. Баци, прибирам се аз. То няма смисъл на това. Къщата ли, баци? М? Къщата ли? Прибирам се, няма смисъл. Аз... Нищо не намирам. А тук са горе с една мишта мечка. Къде ти бе? А, куфър, бац. На лов за куфъри. Ехе, то тук. Джакпот. Той има палатки. Има умрели хора, изгорели.
Бат, се знам точно къде съм. Бат, се намерих тенджера. Ей, това бат се за... Събираме такова смола. Тишко е. И флери намерих. И не знам какво взех. Бат, сега се връщам да ги пеквам тия неща. Мале, колко флери. Дали ще оставя едно-две на рак, на рак. Връщам се, бат си. Значи ако можеха да се ядат тия флери, бат се... Не знам. Добре, бат си, нали си близко до това замъка? Само близко не съм, бат си. Ми аз ще си петне един гущия, бат си, тук пък, когато дойдеш. Ще сложи там на тя. А ти си тук бе, баци? Чакай, ти сложим този бут. Баци, ти си сложил дверища. Ау, запали се, баци. Да. Хапна гущи раз. Давай това, баци. Опекай се, баци. Пилей. Бърт се запали само трета степен изгаря, няма нищо. Бърт се излизам през прозореца. О, само през прозореца няма да излизам. Хапна ли го това, бърт? Хапна го как? Направо. Друго си е. Бърт се тези стълби... Май не бяха готови, нали? Не. Още 2-3 дънера остават. Един бац, един дънер. Точно един дънер има бац. Идвам. Идвам, събирам камъня. Джоба. Какво стана с тия камъни между другото, сега като каза? Айде, финито. Смисъл? Нищо нямаш, има сега изведнъж. И тесто ви много елегант тук. Да, даже станаха по-добри скъбите от друго. Много добре. Друго. Прозорец е мега гига, разбираш ли? Прозорец е, да. Направо през прозореца ли е, баци? Как е, баци? Той като врата. Да, между другото. На другата ръжкъв е пинеш чийски прозорец. Сега ще накара да го оправя, разбираш ли? Да, трябва да го оправим. Но ще го оправим в следващия епизод, защото, драги зрители, колкото да не ми се иска, това ще бъде всичко за този епизод на The Forest. Оставете своя лайк, оставете коментар и не на последно място се абонирайте за канала, ако искате да гледате още много други клипове. Това беше всичко от мен и от Voxy. Чао, чао!